Страх ме е, когато нямам сили да летя. Ох. Момента. Слушам. Аре. Ка. Това е само един импулса. Даже ще го запиша и ще го аплодна в YouTube. Защото с едно ден ми каза, че ще е много яко, ако си направя астровлог. Тоест Мирка ми казва да си направя астроблог. Което ми е много по-добре, защото другите са много по-добре, отколкото физиките, защото да правя така. Така. И виждам пълен идиот. Обаче, когато пиша, в повечето случаи прилича на пълен идиот, само когато се изразявам тъпо. Което се случи сравнително рядко, защото Меркурий ми е в Риби и трябва да съм артистично копеле. Момент. Така. Може в момента съм в тази възраст. Много добре знам, че след около 5 години ще гледам тия неща и ще се следя на факта какъв идиот съм. Факт какъв идиот съм. Това е. Говоря глупости. Не знам да се държа така, мисля. Това е супер неестествено. Тоест, това го правя постоянно. Това. Може би до мен се държа толкова неадекватно. Тоест, в момента такъв, че в момента е 8 без 10 вечерта и да. Не знам дали гледам тук в екрана, където се виждам без секса. Или към камерата. Не знам. Наистина не знам. Но гледам към камерата в мен, защото на селфите, като гледам към камерата, ще ми излиза много. Добре. Да. И записвам това. И ще го чуя в YouTube. И съжалявам горчиво. Ама, YOLO. Carpe diem. Тоест, всъщност не е YOLO, защото реално YOLO е пълното битно, защото не живееш само един път. Имаш хиляди прераждания. И в миналия си живот съм бил козира. Коза с рога. На консервативно нещо. Тоест, те не са консервативните, просто са емота, готици, готици. Аз също не. От асцендента не знам какво да говоря. Да, здрасти. Аз съм Хавок. И слушам нова генерация. Песента ми свърши. Пускам нова песен. И пия нести с ябълка и канела. Това не е продуктово позициониране. Добре, всъщност е много. И съм пълен идиот. И ми е скучно. И косата ми е милава. Тоест, това беше рус преди няколко дена, ме го направих милаво, защото не се понасям с русо. И защото нямам пари за реална боя, плюстани не 60 стотинки. И това вече са 3 минути ранфане, защото йоло. Защото съм много интересен човек, всички искат да ме гледат 3 минути как ранфам. Това дори не е рантене, защото рантенето е на една тема. Аз просто, всъщност да, единствената тема, която заслужава да се ранти, съм аз. В момента рантя за себе си, така че. Рантене влизам натам. Всички сте жаби и аз просто не мога да проговоря езика ви сам. Виж, трябва да мъкна. И да. Чао!